Тежък двубой днес, минимална загуба с 1-0. По-моему, можеха ЦСКА прот по време да вкарат няколко гола. Как ви се видя на вас срещата? Да, така не бяхме днес. Не беше нашия ден. Не можахме така да играем по начина, по който играем. Обикновено, по-стъписани бяхме. Сега съм на различно мнение. Да, имаха териториално преимущество с ЦСКА, особено през първото полувреме, но чак до някакви чисти голови ситуации и там само това... Разбъркване. Да, разбъркването, къде ще се отбележим сами автогол. Това им беше де-факто положението единственото първото полувреме. Вече второто полувреме така се опитахме и на моменти успяхме да изравним играта, успяхме да повече да задържаме топката, но не ли също креативност в предни позиции. И така пак след едно центриране отстрани стана пак същото меле и не можахме да изчистим топката и получихме гол. Липса на шанс може би в тази ситуация и от друга страна на какво се дължи наистина трудното създаване на положения? На основно липсата на креативност ли, липсата на острота в атака? Не. Специално мога да говорим за този матч, не, че по принцип създаваме много положения, успяваме да отбележим в почти всеки матч голове. Какво се върнете в статистиката да погледнете, просто днес не беше кричили на нашия ден. Аз не мога да си го обясня, нали, ще разговарям с футболистите, но видях, че много от тях още преди мача, така като че ли нещо им тежеше, може би самия заряд на мача, знаете, ако бяхме днеска победили, щяхме да се намесим така да доближим по-скоро третия и четвъртия в класирането. Може би това да е оказало влияние. Сега мога да гадаем само. Както казахте, топ 3 се отдалечава до някъде. Какви са амбициите на тима до края на сезона? Значи топ 3 никога не е било поставено за цел от нашите ръководители. Просто ние си извоювахме това нещо сами и да сме горе в класирането. Но продължаваме така да се опитваме да развиваме моите футболисти. Не е тайна за всички, знаете, че играем с много млади момчета. Доколкото видях противника се извади двамата и имаше още на полувремето, ние напротив. Ние продължаваме да им даваме път в футбол, да работим с тях и вече който покаже да върви по-нагоре. Видяхме и не мога да ми ви попитам за един провокативен плакат днес отвън, както и надписа гост без лого съответно на отбора. Как ще коментирате? Не искам да го коментирам. Странно е за мен това нещо, защото аз същия въпрос мога да го задам. Доколкото знам, ЦСКА София купи емблемата, така ли? Емблемата на ЦСКА беше на фанелките и на таблото на отбора домакин. Но абстрахирам се от това. Дайте да не обръщаме толкова внимание, да не се дразним излишно. Така са преценили, това се е за тяхна сметка.